Време е за актуалните новини от света на високите технологии. Тази сутрин ще ни ги представи Бойчо Попов, главен редактор на сайта InvestorBG. Здравей, Бойо! Здравей, Христо! Започваме с новината, че Tencent отчете най-големия спад на печалбата от излизането си на борсата. Какви са причините? Да, лоша работа се случва с Tencent наистина. Както и ти каза, това е най-стръмният спад на 3-месечната печалба от листването на борсата в Хонг-Конг, което се случи през 2004 година. Приходите остават почти без промяна, тъй като възраждането на пандемията в Китай се прибавя към други негативни фактори, като например последиците от одногодишните регулаторни мерки, които бяха наложени в родината на Tencent Китай. Гигантът в областта на социалните медии и на видеоигрите заяви, че ще му е необходимо малко повече време, за да усвои регулаторните мерки, които през изминалата година свиха приходите му от реклама и от видеоигри. Същевременно Tencent предупреди, че ограниченията заради разрастването на COVID-пандемията в азиатската страна могат да забавят възстановяването на рекламния бизнес. Менеджерите обаче заявиха същевременно, че подкрепят неотдавнашните сигнали, че Пекин иска да подкрепи технологичния сектор, което би могло да даде на Tencent и на други технологични гиганти известна възможност за поемане на глътка въздух. Всъщност компанията е най-големият разработчик на видеоигри не само в Китай, но и в света. Tencent също така заяви, че ще промени стратегията си за видеоигрите, за да се съсредоточи повече върху качеството, а не върху количеството, тъй като очаква, че Пекин ще одобрява по-малко нови заглавия през следващите няколко години. Иначе усилията на китайските власти за ограничаване на индустрията за видеоигри включват, както знаеш, и три редица мерки, като например ограничаване на времето за онлайн видеоигри на младите хора. През април пък страната възобнови издаването на лицензии за видеоигри, след като в продължение на дълги месеци не беше издавала нито едно разрешение. В сряда Tencent заяви, че приходите са се увеличили, аз казах, че са преди без промяна, съвсем лек миниатюрен ръст от 0,1% спрямо предходната година до 21 милиарда и 300 милиона долара. Нетната печалба пък е спаднала на половина с 51%. Това всъщност е най-големият спад на печалбата на Tencent, откакто компанията стана публична през 2004 година. И двата показателя не оправдаха очакванията на анализаторите и отбелязаха допълнително влошаване спрямо последното 3-месечие на 2021 година, когато няколко технологични компании, включително Tencent, Alibaba и други, отбелязаха най-слабия си ръст на печалбите, откакто са публични. В Инвестор, между другото, сме публикували една таблица с приходите на 5-те топ китайски технологични производителя за последната година, където много ясно се вижда тенденцията на намаляването на тези приходи в процентно изражение, разбира се. Както казах обаче, ръководителите на Tencent поясниха, че са видели, цитирам, ясни подкрепящи сигнали от централното правителство в регулаторната област. Те имаха по-специално предвид среща във вторник, в която са участвали ръководители на технологични корпорации и по време на която и висши държавни служители са заявили, че Пекин подкрепя в крайна сметка здравословното развитие на дигиталната икономика, а Уан Ян, който е член на висшото партийно ръководство в Пекин, е заявил подкрепа за една по-силна цифрова икономика. Иначе ограниченията заради COVID-19, особено продължителното блокиране на Шанхай, допълнително са повлияли на потреблението. Шанхай всъщност е мястото, където се намират централите на повечето мултинационални технологични корпорации в Китай. Блокирането на достъпа е оказало непропорционално въздействие върху рекламата, казва пък главният стратегически директор на Tencent Джеймс Мичел. Според него, това дали приходите от реклама ще се възстановят през втората половина на годината ще зависи до голяма степен от това колко бързо китайските власти ще успеят да овладеят последните вълни на COVID-19 в страната. Бойо, Саудитският държавен фонд придобива 5% от акциите на Nintendo, разработчика на видеоигри. Ясни ли са подробностите по тази сделка?
Имаме няколко подробности, не всичко е ясно, но новината не би трябвало да е голяма изненада за хората, които следят и Саудитския държавен фонд, и големите разработчици на игри, защото не е първата подобна инвестиция в такава компания, не конкретно в Nintendo. Освен това, саудитският престолонаследник не веднъж е заявявал в телевизионни интервюта, че е заклет геймър. Така че може и това да оказва влияние. Шегувам се, разбира се, но Общественият инвестиционен фонд на Саудитска Арабия наистина придоби дял от 5,01% в Nintendo, а това е третата му инвестиция в японска компания за видеоигри за последните няколко месеца в хода на консолидацията на индустрията. Фондът е известен под името PIF. Той управлява 500 милиарда долара и заяви, че покупката на акции на Nintendo е направена с инвестиционна цел. Това е същата причина, която той бе посочил и при предишните си инвестиции. Делът ще превърне Саудитския фонд в петия по големина акционер на Nintendo, показват данни събрани от колегите ни от Bloomberg. През последните няколко години PIF изграждаше дялове в производители на видеоигри и компании за електронни спортове, насочвайки се по-специално към японския пазар, точно когато по-слабата иена направи инвестициите по-достъпни. Говорител на Nintendo пояснява, че компанията е научила за тази инвестиция от медийните съобщения и няма да коментира отделните акционери. Иначе базираната в Киото компания отчете неубедителни финансови резултати през миналата седмица, за които споменах при едно от включванията си в сутрешния блок, защото създателят на Super Mario се затруднява да съживи 5-годишната си конзола, в случай да се справи така или иначе с глобалния недостиг на чипове, подобно и на местния конкурент Sony, разбира се. През тази година обаче акциите на компанията въпреки това се движат нагоре и са поскъпнали с около 10%. Иначе, както споменах почти на шега, престолонаследникът на Саудитска Арабия Мохамед бил Салман наистина е казвал в телевизионни интервюта неколкократно, че е запален геймър. През февруари фондът разкри дялове от над 5% в две други японски компании за видеоигри. Става дума за Capcom, създател на поредицата игри Street Fighter и доставчика на онлайн игри Nexon. Японските компании за игри всъщност са обект на спекулации на фона на по-широката вълна на консолидация в индустрията, откакто Microsoft обяви придобиването на Activision Blizzard за 69 милиарда долара. Всъщност PIF беше купил и около 37 милиона акции на Activision и губише пари на сделката, докато естествено не се намеси Microsoft. Sony пък е на път да купи Bungie, американският разработчик на видеоигри, който стои за популярни франчайзи, като например Destiny и Halo, за 3 милиарда и 600 милиона долара. Саудитският фонд има дялове и в американските производители на игри Electronic Arts и Take-Two Interactive Software, така че тази инвестиция наистина не би трябвало да е голяма изненада за хората, които следят неговите действия. Боя и на финала акциите на технологичния гигант Cisco се сринаха заради опасенията за Китай и Украйна. Разкажи ни повече. Тази Украина и този Китай плашат наистина инвеститорите и увреждат резултатите на много компании, не само технологичния сектор, но сега наистина говорим за Cisco, компанията, която във вчерашния ден намали прогнозата си за годишните приходи, именно след като блокирането заради COVID-19 в Китай и войната в Украина намалиха продажбите под прогнозите през третото тримесечие, което пък доведе до срив на цените на акциите с цели 13% след борсовата сесия. Компанията също така заяви, че приходите за текущото четвърто тримесечие ще намалеят с между 1 и 5%, превръщайки се в поредната американска корпорация, която ще бъде засегната от политиката на Пекин за така наречения нулев COVID, която задълбочава затрудненията по веригата на доставките и засяга търсенето на фона на нарастващата инфлация. Иначе менеджерите на компанията отбелязаха сериозния недостиг на компоненти през следващите тримесечия и също така заявиха, че ръстът на приходите през третото тримесечие е бил засегнат с 200 милиона долара от прекратяването на дейността на компанията в Русия и в Беларус. Cisco, знаеш и ти, и нашите зрители, продава мрежово оборудване и софтуер за свързване на устройства към интернет. Сега компанията очаква ръст на приходите в диапазона между 2 и 3% за фискалната 2022 година в сравнение с по-ранната прогноза от цели
между 5,5 и 6,5%, доста сериозно намаляване. Коригираната печалба пък се очаква да бъде между 3 долара и 29 цента и 3 долара и 37 цента на акция, спрямо 3,41 до 3,46 долара по-рано. Неубедителните резултати повлякаха надолу акциите на други фирми от сектора в разширената сесия, като книжата на Juniper Networks, на F5, на Arista Networks, на Siena се обесцениха с между 2,7 и цели 7%. Иначе Cisco отчете коригирана печалба за трето тримесечие в размер на 87 цента при приходи от 12 милиарда и 800 милиона долара в сравнение с очаквания за 86 цента при приходи от 13 милиарда и 870 милиона долара. Благодаря ти за информацията, Бойо, главният редактор на InvestorBG Бойчо Попов с актуалните новини от света на високите технологии.